Ce сът на новините? Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Пожар взе жертва в Тракия. Подробностите по-късно в емисията. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 17 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Продължаваме да събираме мнения за това каква опера ни трябва. Или ни трябва мултифункционална зала, която да става и за оперни представления. Мимо Илиев, музикант и човек с опит в оперното изкуство, разказа пред днешното си гостуване каква зала са построили в един френски град с 230 000 жители. Построиха в този, нали, средно голям град една зала за театър. Сега, тук, като слушам дискусиите за Пловдив, всеки говори Пловдивска опера, Пловдивска опера. Чакайте ви, хора, разберете се. Опера, сграда на операта или Пловдивска опера като институция. Това са различни неща. Пловдивска опера като институция трябва да има една, да може да играе в една зала, която има съответните качества. Ето, в Мюлюз построиха, залата се нарича La Filature. Просто защото на мястото на залата имаше цехове за правени на конци и прежда. Там са и най-големите заводи, ДМС, конците за гоблени. За гоблени, да. Да. Както и да е. И ако може да пуснат някои снимки, които горе ги сложихме. Добре, колеги, пуснете снимките. Да се види какво построиха. Ти разказвай, доктор. Да, залата е съвсем модерна, която е с изключителна акустика. Това е сграда само за опера или... Не. Точно това, което не бива да се прави. Ето тук по-близо. Там то не са чете, но то пише симфоничен оркестър и оперен театър. Това е едно от фоайетата с такива красиви модерни диванчета. И сега ще ви кажа, и ето това е голямата зала. Голямата зала, която има 1216 места. Сцената е широка, колкото два пъти сцената на Профсъюзния дом. Това е друг ъгъл на залата. Ако забелязвате, че всичко е с гранит. Гранит, плюш, мрамор и стъкло. Това е фоайето за един спектакъл, просто снимчета с много хора. И в тази сграда, La Filature, има залата, която се видя, една зала модулябла, която може да се трансформира за различни видове спектакли, съдържа 364 места. Една малка зала, която има 98 места, има художествена галерия, 300 квадратни метра и зали за, разбира се, за репетиции, с гримьорни, с какво ли не. И това е всичко в тази филатюр. Голям участък от Асеновградско шосе ще бъде обновен до месец. Рехабилитацията на пътната отсечка започна, кметът на Пловдив, инженер Иван Тотев и кметът на район Тракия, Костадин Димитров, на място се запознаха с изпълнението на строително-ремонтните дейности. Рехабилитацията обхваща източното платно на участъка от булевард Цар Симеон до мебелна къща. Обектът се изпълнява с финансиране от бюджета на община Пловдив. По време на ремонта отсечката ще бъде фрезована, а след това предстои полагането на два нови пласта асфалт. Предвижда се подмяна на дъждоприемните шахти и на бордюри. Освен това ще бъдат преасфалтирани и кръстовищата на Асеновградско шосе с булевардите Освобождение и Цар Симеон. Участъкът не е затворен, създадена е временна организация на движението. Въпреки загражденията и предупредителните табели, жена на средна възраст навлезе в строителната площадка на площад Централен и прецапа напряко към Цар Симеоновата градина, видя репортер на ПОТВ.
Трима мъже, вероятно от техническия екип на строителния обект, влязоха на площадката през врата на ажурната ограда. Виждайки ги, жената избута с рамо, загледал се в машините гражданин и се шмогна в заграденото пространство, напукна всички предпазни мерки за безопасност. Техническият екип не й обърна внимание и тя успя да стигне до следващото заграждение, в края на градината, където се наложи да нагази в тревата. За късмет на нарушителката, точно в този момент, тежките машини не разбиваха врачанския мрамор, въпреки че няколко камиона чакаха да бъдат натоварени, за да го изнесат. Добре, че строителите не й обърнаха внимание, иначе нарушителката можеше да отнесе даже санкция. Очаква се в най-скоро време да се отвори за движение улица Света гора, която е новата връзка между булевардите Мария Луиза и Цар Борис III Обединител. Видя репортер на ПоТВ. Достъпът до улица Иван Перпилиев, която е подход към новата връзка на двата възлови булеварда, е преустановен. На мястото е струпана строителна техника и най-вероятно през почивните дни ще се удължава островчето между двете ленти и ще се монтира светофар за ляво завиващите по улица Света гора към булевард Цар Борис III Обединител. Иначе работата по уличката, която минава между ДКЦ 1 и понеделник пазара, е на приключване. Остават само довършителни дейности. Годишен мъж е загинал при пожар в дома си в жилищен квартал Тракия. Пожарникарите са успели да спасят 55-годишна жена, която е настанена в болница заради вдишания в дим. Причините за възникването на пожара са в процес на изясняване. Бързата намеса на пожарникарите е предотвратила разпространяването на дима от горящото жилище към останалите апартаменти в блок 214. Друг мъж е загинал в района на склад на Куклинско шосе. Мъжът е укрепвал товар на камион, но се е подхлъзнал, бил е затиснат и е починал. Наша зрителка търси помощта на зрителите на Пловдивската телевизия. Тя ще се мести в ново жилище и остават ненужни старите й мебели – спалня, гардероб, шкафове. Не иска да ги изхвърли, не иска да ги продава, а да ги дари на семейство, което има нужда от обзавеждане. А ако има такова семейство, нека да ни потърси, за да осъществим връзката. Журналистите от телевизия БИТ написаха писмо до Бойко Борисов с молба да се намеси активно. Други техни колеги обаче настояват премиера да си почине. Над 100 журналисти от водещи национални медии са написали писмо до Бойко Борисов с молба да си почине поне една седмица. Цяло лято ходим с вас на първи копки, нарязане на ленти по магистрали и манастири, пише в писмото, и не можем да заведем семействата си на почивка. За съжаление, нямаме вашата издържливост. Работодателите на подписалите журналисти са им предложили отпуска, като в това време ще ли да бъдат замествани от други колеги. Правителствените репортери обаче не си отстъпвали мястото. Те знаели, че който или по-точно която тръгне след Бойко Борисов, то си е за цял живот. Един опит за заместване даже завършил с кубене, говори клюката. Утре, събота, от 13 часа в предаването «Асия в страната на талантите» участват талантливите музиканти от група «Докторите». Гледайте това издание на живо и в страницата ни във Facebook, която носи името на предаването и се изписва на кирилица «Асия в страната на талантите». Повторенията са в неделя от 13 часа и вечерта от 21 часа и 50 минути. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Какво предстои в програмата на Пловдивската телевизия? След прогнозата за времето продължаваме с повторение на снощния телевизионен омбудсман на тема «Толерантността като бизнес». Продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия уебсайт potv.eu. Търсете ни и във Facebook. Очакваме ви и там. От новинарския екип и от мен Силвия Тянева, приятни часове с програмата на Пловдивската телевизия.